Kuzena kadar sen hemen dikkat. Mustafa, tam hemen bilmeydin tam. Ništava, ništava. Hemen bir ölçelim kuzena. Oni kare. Рекс той той иска, бе. Бъбе. Изтърва торбата. Ще изде кучето торбата, бе. Може, не трябва. Да ти подажа. Айде. Раз колко обаче ги вързал. Не, почне ме държа сега. Аз пити не върза хубаво. Земята, аз не мога чакам. Чакай, бе, той иде, бе. Що му затваряш торбата? Аз сега, почна. Тебе? Не. Кога? Има един часа. И що става? А? Некъде, вижу. Себе магарко. А? Мога да глас. Няма проблем. Няма проблем. Какво искаш от мен? Байгаш, що не му купи на Боби днеска козина, бе? И даваш му хляб да иде. То да не е то хляб. Де тръвки къптетата е да ме Усе тръгват да могат да спи. Йовчо, дай му едно кисело мляко, той ще му стане в гърлото. Лапът има ли? Намерим, ще взем лапът. Той взема Янус да му там. Тая вечер ще първа на тебе. А? Съм това. Къде ще бъдеш? Във хода. Кентера. Какво ще взема гъсно? Това много е. Говоря, лошо ли казвам сега? Лошо казвам ли? Лошо казвам ли? Аз някога съм държал това Българно. Лошо казвам ли? Някога съм се държал Българно. Няма да ме. Сега мълча, почна да говоря. Говори. Махни малко, ме бамайки да. Говори с нищо. Аз в момента ям. Мен не ме без кой ще говори. Добре. Няма да говори. На здраве. Винаги съм се държал като пис. Никога не съм се обаждал. Аз ям те, това е бензин. Аз съм в момента гробища. Не ми се обажда, бе. Какво шо? Не ми се обажда така, бе. Не, да, мой баба иска. Оле, бе. Мой. Мой, да. Ще ме бая мух си. Кой ще ми се заробите с мене? Кой искаш, боли да лежи? Кажи ми. Аз знам бой. Не шедеш? Се чудна, станеш на удара. Аз съм бърна. Ще ме метна тук. Вземат с правила, ще ме замята, ще ви ба майка. Чуй, кой ти говоря на тебе? Дай там на слова. Де ме досе? Де ме... Дай на слова, там няма да говориш. Ще ме Няма ба. Няма да ме еба. Няма да ме ба. Това, тази глуп... Ще ме бие. Няма ти, живей. Може да набиеш, да. Изтърва се. Може да набиеш. Ще бие. Да. Изтърва се от Гоша. Аз никога не съм псувал на майка. Господи ме накаже. Знам, Бобе. Изтърва се. Бобе, знам, много тобе. Ще ви начипя главите. Давай.
Sen kime? Şu da. Ne oldu? Нещо съм ти казал, не съм ти обидал. Не съм те напсул. Нещо да съм ти казал. Нещо да съм те напсул. Нещо да съм ти казал. Вие като се съберете тук, Не, нещо да съм ти казал. вие като се съберете тук, винаги почвате да фърдите интриги бензин. Какво съм казал? Този бил такъв, он е бил такъв, тъй Какво съм казал нещо? И няма си насираш. Няма. Значи повече няма да говоря. Аз колко съм крутък, никога няма последното удар. Бъди сигурен. Ама нещо да съм казал, Боби. Нещо да съм ти казал. Да съм те убила, да съм те напсул. И Борона е тук, и Стойко, ето, не можал да спи туни, мен не ме интересува тази работа. Те се на... Ще ви скъсам гледите на всичките. Нямай. Виж, баш съм махал се оправите съм аз. Аз много се оправям там. Той около барона, те се оправите вие. Тук аз командвам. Ти командаш обаче, защо се държиш така? Вулгарно с мен. Какво съм държал? Аз съм някой пъткачик. Аз си казвам, знаеш ме добре, израснали не са деца с теб. Какво съм Ти с държал? мен, какво ще се държиш така? Нищо не съм те казал. Не съм те напсул, да съм те обидал. Що бе, как? Даже да Да съм ме те обидал нещо. даже да ме слушаш, аз ще приема Да съм те обидал. Като е барона, бе, най тако. Байте ми, бе, Нещо съм те обидал. ти голяма пътка, бе. Да съм ти казал. Значи всеки един е с другия. Що? Що е? Дръж се с мене. Всички си Аз приятели. днеска колко съм взимал? Ой. Ела Гошо. Мога да кажа сега бача да дойде, но му кажа бача да го извоня. Може Не, ли? бе, ти една майка. Бача, мога да го извоня? Той къде се намира? Да не се намира в него така. Няма да че не ме. Той ми е приятел. Тук не е хан. Тук ще ви искат да вземете на всичките. Аз ти казвам. Стати ли бе? Стати на убие ме. Какво? Ще вземе един сосен. Некъде е това. Стати ли бе? Идем се веселим и после се бием. При мен е такова нещо. Ничего. Кой е? И трябва да прием най-големите глупа. Пепелник ли? Не. Изгоря панталона, бе. А? Панталона се изгоря, бе. Мени го панталон, дай ми пепелник ли си ме нарежи. Няма, на земята. Нищо. Иска. Чудо е къде го е, вашата е веща. А там ги взема и такова. Сам каза, взема си ключите. Ти е ба майката, взема си дървене, вашата е веща. Ти е ба майката. Аз разбирам, че живот е кратък. Гледам дъщеря ми. Какво може да направиш? Също, само А, отиваш сега, мама там. Отиваш при мама, какво ще правиш? нищо не ме каже, какво ще ми каже мама? Кай дай, Не, дай 200 ля, вижди. Нищо не ме гледа. отиваш при мама. Отиваш в другата стая, твоята стая там. Аз не остая. Мама, ти като нямаш... Ей, затова... Мето, как ще ходиш до Львова? Не знам, бе, да. Нашите приятели му отуче. Как ли ще знаеш? Да гледаш еврейски. Не исках да отидам. Няма време. Ти, представи си. Сега вчера го набрах по телефона, вижда кой се обажда, затвори телефон. Представи си. Гузен бе, Представи си, аз. Примерно. Затварям там. една година стана. Затварям там. Август месец миналата И стоя година цял ден тук. напусна. Сега сме не август, април. И ти викаш да. Жената не съм се духа, а не да. Какво искаш бе, Боро? Аз ти кажа какво искам. Добре. Кажи да, Телефона съм. Кой телефон? Не, ще това взимате.
Това не е много, база. Надявам се.